Второлигащ от Кожов от Гевгелия промовираше ново засилуване за пролетната полусезона, откако беше представен Васко Коцев како нов играч. 22-годишник е Ефутболер от Сренерец, в Кожов долги от родовете на Беласица. Предходно има настапувани за Осогово и Брера Струмица. Кожев одигри един приятелски надпревър против Тиквеш, кой завърши с резултат от 2-2. А пак първият контролен надпревър со Осогово беше отложен поради снегот и лошите временски услови. Веке денес Кожев ги одигра нов приятелски надпревър на градския студион в Гевгелия против екипата на поведа от Прилеп.